Бог се нуждае от моето убеждение, така че да искам точно това, което Той иска. Поради това има битка в нас, която трябва да водим. И понякога тази битка е много ожесточена. Но ни е дадено обещанието за Святия Дух. И Той ни помага, докато един ден моята воля и Неговата воля станат неразделни, защото са едно. Независимо какво ще се случи, независимо по какъв път ме води Той, аз искам да вървя по Него, защото Неговият път е моят път. И няма никакъв конфликт между мен и Него. Това ще бъде най-великият ден в живота ми, когато моята воля, която е убедена в Божията воля, промени сърцето ми напълно и ще живея в свобода да направлявам ума си и всичко в живота си съвършено, пълноценно в Бог. Все още не съм стигнал до там, но продължавам напред. Искам да стигна до там, каквото и да струва. Не искаме повече да бъдем мамени и заблуждавани. Искаме да бъдем напълно свободни. Моята воля и Божията воля да бъдат едно. Това е обединяването на небето с земята. Това е обединяването на моя живот отново с Бог.